участват минимум 3, максимум 5 кучета от един развъдник. Това са победителите в преми груп, в развъдната група. Те са много, много се подхождат като тип. Хубави глави, въпреки че един има малко по-големи плюси, но въпреки всичко като цяло имат хубави глави. И много хубав цвят на кафяво. Това е развъдник Дивалино. Честито!